Човекът, когото обичаш най-много, е и този, който най-силно те предизвиква. Това не е случайност. Така всъщност работи любовта. Партньорът ти не е само там, за да те прави щастлив. Той е там, за да ти покаже частите от теб, от които бягаш, раните, които още не си излекувал, моделите, които повтаряш, начините, по които те ти кара да се чувстваш уязвим и разкрит. Това не е проблем на връзката ви. Това е любовта, която върши работата си. Истинската любов не е само утеха. Тя те принуждава да растеш. Държите огледало пред най-лошите ти навици и най-дълбоките ти страхове. Карата да се изправяш пред тези свои версии, която би предпочел да игнорираш. Затова връзките са трудни. Не се сблъскваш само с другия човек, а и с всичко, което той извежда наяве в теб. Уж вече отработено. Любовта не е създадена да бъде лесна. Тя е създадена, за да те промени.